е роден в град Айтос на 9 август 1998 година. Веднага бързам да кажа, че той няма нищо общо с този град, освен че там е роден. По баща, неговият род от Стара Загора и неговият дядо свещеник от Възраждането е един от съратниците на Васил Левски по стечение на обстоятелствата. Тъй като баща му е бил в началото на кариерата си държавен чиновник, семейството се е движало постоянно според това къде е назначен баща му. И най-дългия и най-златния период в детските и юношеските си години Васил изкарва в град Копривщица. Това е неговото реално родно място, неговият любим град, неговото любимо градче, в което той винаги се връща и там намира своята естествена среда. Въпреки това, Васил завършва втора мъжка гимназия в София. Записва се в школата за запасни офицери в Княжево. Бързам да кажа, че още в детските си години той е запален по анархизма от Стефан Герджиков. Това е един от братята Михаил Герджиков, легендарния Мишел. Мисля, няма нужда да обяснявам кой е Герджиков, защото ако за всеки тръгна да се отклонявам кой е, няма да има време. Така или иначе, още в тези години Иконов проявява определена страст към оръжието, към ловното дело. И има много интересна характеристика, оставена за него в този период като школник от също анархиста, пък после и комунист, Лалю Маринов, или по-известен като поета Ламар. Войната приключва, Иконов е демобилизиран, записва се студент по право в Софийския университет и започва активно да участва в живота на току-що учредената Федерация на анархистите комунисти в България. Тя е учредена през юни 19-та година. Нямаме достатъчно представа как протичат тези първи години на Иконов като революционер. Има откъслични данни, участвал на един конгрес в Русе от 20-та и така нататък, но реално сведенията за него като революционер датират от средата на 1921 година, когато някак си почти изведнъж и от нищото Икономов вече се очертава като... Сега, ние сме анархисти, не би трябвало да говорим за лидери, авторитети и така нататък, но всички знаем, че така или иначе такива неща съществуват. По-активни, по-организирани, по-идейни хора винаги има. Васил се очертава като истинския водач на дейната част от анархистското движение в България по това време. А тя е повече от дейна. То са бомби, то са освобождавания от затворите, то са нападения на полицейски участъци, то са разбивания на фурни и раздаване хляба на бедните, то са смели атаки срещу представителите на държавата. И в дъното на цялата тази дейност е същия този Васил Иконов, който, забележете, нали, приемаме, че е роден 1898 година. В този момент, към 1921-2 година, сами може да си дадете реална преценка на колко години е и колко е напреднал. Името му се свързва с експроприации на банки, с освобождавания, повтарям още един път, на много другари от затворите и полицейските участъци, с изграждането на една паралелна, нелегална, въоръжена структура. Бързам веднага да кажа, че голяма част от федерацията в лицето на легалното крило се дистанцират в някаква степен от ексаджийските акции, но в същото време парите, които Икономов осигурява, пак казвам, бързам да кажа, че няма едно свидетелство, което да го обвинява в нещо него. За всеки може да бъде казана лоша дума, по всеки може да бъде хвърлен камък и е хвърлен камък и по Шейтанов, и по Герджиков, и по Георги Жечев и така нататък, но аз до тук не срещнах един ред, в който Икономов да бъде обвинен, че е бандит, че е присвоявал средства, че се е възползвал от положението си. Напротив, достатъчно ярки спомени са оставили много хора, които казват, че понякога идвал умрял от глад в поредната нелегална квартира, носейки половин милион лева в себе си, които не е пипвал, защото не били негови пари, а били организационни такива. Няма да навлизам в много подробности върху биографията му, но мога да кажа, че кариерата му на революционер се развива плавно и постъпателно и именно той е за мен мотора и душата на възхода на
анархистското движение в България от 20-те години. 22-та година е една от... Не една, може би върховата година в развитието на Федерацията на анархистите комунисти в България. И именно Икономов е отговорника за това. Той осигурява средства за създаването на печатница, закупува я печатницата, закупува автомобил на федерацията. Е, откраднат от шофьора, но все пак е купил. Благодарение на неговите усилия се създават две книгоиздателства. Благодарение на неговите усилия излиза вестник Анархист, нелегален орган на групата около него. Благодарение на неговите усилия финансово излиза и Работническа мисъл, знаете, централния орган на федерацията, както и други вестници, като Протест, като ЗОВ и така нататък. Прието е, Икономов е активен участник в Ямболския конгрес. Това е кулминацията в развитието на движението. Януари 1923 година в Ямбол се събират над 600 делегати от цяла България, пристигащи с влакове, веещи червено-черните знамена и всичките въоръжени. С рубашките и така нататък. Това е изключително важен конгрес в историята на анархизма в България, защото движението отчита своя възход, поставя си нови цели и задачи за изпълнение. Това стряска властта в лицето на Стамболийски и, знаете, следват кървавите отново ямболски събития от март също 23-та година, когато буквално държавата, макар че в случая военните, с мълчаливото съгласие на земеделската власт, избиват цвета на ямболската анархистка група, а Ямбол е столицата, интелектуалната столица на българския анархизъм. Най-малкото, защото там е роден Георги Шитанов, но не само заради него. Следва 9-юнския преврат, септемврийското въстание. Икономов е активен участник в него, именно в Копривщица. И веднага след погрома на въстанието, той се заема с потягане на редиците. Има достатъчно жертви, загинали са видни фигури на движението, септемврийското въстание. А пък през следващата 1924 година, смело го заявявам пред вас, именно той е идеолога и създателя на общото съпротивително движение, така наречените политически чети от 24-25 година. Всички нишки невидимо водят към него. Навсякъде участва той, там където след 44-та година се създават някакви комунистически политически чети, на той или на ония, всичкото това е Бошлав работа, Ясиф работа. И държавата в лицето на обществената безопасност, в лицето на Пане Бичев, прочутия тогавашен полицай, и съвременниците ни Икономов са ни оставили достатъчно сведения, че именно той е душата и сърцето на четите, не на едната чета. Ние обикновено сме свикнали да говорим за Икономов като за човек, който се подвизава в Средногорието, около Копривщица и най-много да стигне до Пловдив и до Пазарджик, но всъщност той е уникален и с нещо друго. Аз не знам, ако някой знае, ще съм щастлив да ме поправи веднага, друг революционер, който в толкова ранен период от историята да развива едновременно селската и градската партизански войни. Паралелно и едновременно. Днес е в София, трепеме някой или обираме банка, или освобождаваме някой, утре в гората, нападаме контрачета, контрапотеря и така нататък. Това продължава през цялата 24-та година, включително и в началото на 25-та година. И вървим към финалът. Нали, знаете, когато се говори за Васил Икономов, обикновено се говори за опитът да бъде пленен Борис III в прохода Раба-Конак. И до ден днешен нямаме яснота. Имало ли е организация, нямало ли е. Моите лични проучвания и убеждения сочи, че Васил има такъв план далеч преди 1925 година. Многократно съм засичал свидетелства на негови другари бойни, които казват, че той наистина години наред и когато описват някакво събитие от предходни години, от преди 25-та, неминуемо споменават за едва ли не манията на Васил да плени Борис, за да може да постигне амнистия, изобщо промяна на ситуацията в царството тогава. Знаеме, че атентата, т.е. опита за атентат излиза неуспешен, след което Икономов се оттегля отново в любимото му Средногорие и достигаме до това място, до фаталната за нас дата 20 юни 1925 година, когато при
изключително неясни, мътни и тъмни за мен обстоятелства. Тези, които бяха миналата година, си спомнят, че тогава ви разказах и изчетах всички версии, които съм събрал за неговата гибел. Се смята, че той загива в сражението, което се води някъде наоколо. Аз смятам, че това не е така. Смятам, че Икономов става жертва на предателство от страна на своите атаци. Кои са те, къде са те, дали са били тук в Белица, дали са били някъде на друго място. На този етап не можем да разберем. Но така или иначе, Гордия планински орел... Да, точно така. Гордия планински орел... Не знам, аз много бързах, за да не ви е досадно, и понеже всяка година се събираме. Не знам доколко успях да ви очертая. Той наистина е душата и сърцето на, на всичко, което се случва, а загива на 27 години. И активен 3-4 години. Лично аз не мога да си представя как този младеж, този млад мъж успява да овладее умовете и волите на, на десетки, стотици други революционери. При това имайте предвид, че особено след 9-то юнския преврат и след септемврийското въстание или септемврийските събития, както ги предпочитате, негови сподвижници и хора, с които той работи, са не само анархисти. Има и комунисти, има и дружбаши, изобщо има хора, които по някакъв начин не харесват управлението на сговора, на Цанков. Трудно ми е да си представя, особено познавайки анархистите, с които той работи и които загиват покрай него и с него, какъв авторитет има той, за да може тези хора да, да го следват и да отиват на бой и да загиват. В името на каузата, разбира се, най-вече. Така че, разбира се, не може да очакваме от официалната история, казионната наука, както се казва. Аз самия съм казионен учен, в смисъл такова съм завършил история, да оцени подобаващо Васил Иконово, защото няма как да оцениш някой, който иска да разруши устоите на, на това, в което ти плуваш и живееш, и се движиш, и се храниш, и вегетираш, и паразитираш, и така нататък. Няма как някога някой да излезе да каже: хора, ето ви най-големия революционер, най-чистия революционер от за целия 20 век в българската история. Аз друг такъв не се сещам. Защото това ви повтарям, изключително морален, изключително честен, изключително етичен и готов на всичко, готов да жертва абсолютно всеки чужд живот, защото на първо място е готов да жертва собственият си живот. И го прави. Гибелта му, както и живот му, са убити в мистерия и ми се струва, че така и трябва да бъде. По-скоро, може би, никога не трябва да разберем какво точно се е случило, за да остане то част от легендата за Васил Икономов. Толкова от мен. Сега подготвил съм да ви изчета набързичко личният спомен на един негов съратник, родом от Пазарджик, доктор Константин Кантарев, който по силата на убежденията си на анархист през 20-те години, а после и на студент, медик в София, се познава отблизо с Васил Икономов. Веднага бързам да кажа, че доктор Кантарев е от категоричните противници на въоръжения начин на провеждане на анархизма в живота и в практиката. Но това не пречи те да са близки приятели. Икономов да оценява интелектуалните възможности на Кантарев, който става блестящ медик, изключителен литератор, автор на много материали, историк в същото време. И нещо, което не знам дали съм споменавал тук на това място, ако ние имаме достатъчно сведения какво е било в тези поколения, то го дължиме първо на този доктор Кантарев, който през 40-те години, интервюирайки и принуждавайки и активирайки все още живи легенди, анархисти, събира достатъчно исторически материал, който пък той и неговият син, доктор Николай Кантарев, съхранява до ден днешен, въпреки държавна сигурност най-вече. Та това е един човек, на когото дължим много за историята на движението. И втория е починалия миналата година Весел Момчев от Търново, който пък през 70-те, 80-те, пък и 90-те години достатъчно време е имал и е събрал и събираше това, което могъл пък той да събере.
Така че, четейки този очерк на доктор Кантарев за Васил Икономов, аз отдавам почет и на историците в лицето на тези хора. И така. Името на Васил Икономов ми беше познато от 1921. Името на Васил Икономов ми беше познато още от 1921-22 година. Тогава той организира и извърши сам нападенията върху Пано Чуклев и Александър Греков. Един е шеф на обществената безопасност, а другия е едър капиталист, тютюнотърговец, идеолог на агресивния капитал. Името му беше свързано с тютюноработническата стачка в Дупница. Само да уточня, че действително тези две покушения върху изключително важни фигури в тогашното общество, организирани от Васил Икономов, водят до победата на стачката на тютюноработниците в Дупница и в Кюстендил, която се е била много запекла и имала нужда така да бъде разпушена. И Икономов и изобщо софийската група намират този начин за удачен и то така се и оказва. Така. Второто, Васил известяваше на света чрез страниците на нелегалния вестник Анархис, който разлепваше и софийските улици и изпращаше до редакциите на ежедневните вестници. Това бяха последните прояви на тероризъм, който все още блазнеше някои хора, против който се обяви цялото организирано движение. За него се печатаха статии в Работническа мисъл, а в Ямболския конгрес се взе специално решение, което го обясняваше и отричаше. Все по това време Васил беше извършил експроприация на голяма тютюнева фирма в София. Интересно е, че в тази акция участвал и човек, за когото не би допуснал никой това. Тих, кротък, поет с псевдонимът Самотник. Та Самотник носеше харамийска кръв от годините на младостта, преминала в нелегалност и кайдушки похождения из Балкана. Тук става дума закодирано за известният публицист, литератор, поет Георги Жечев. Така, той е поетът Самотник. Взетите пари Васил купил печатница и основал библиотека Хляб и свобода, която издаде полета фабрики и работилници, етиката и други трудове на Кропоткин. Сам, не книжовен човек, той разбираше значението на печатната пропаганда и вложи всичко в това дело, без да задели нищо за себе си и беше за правилното ползване на този вече общ капитал. Когато Аспарух Велев, да уточня, че това е деец на федерацията, адвокат, и когато има проблем, обикновено той е дежурния, който ходи да ги обгрижва. Та, когато Аспарух Велев продал печатницата, Васил го търсеше да го убива. След кръвата в баня в Ямбол на 26 март 23-та, в която загинаха чудно хубави и изградени хора, Васил не можеше да се помири. Трябваше да се плати на вдъхновителите на тая жестокост. И той готвеше да хвърли във въздуха целия министерски съвет в София. Нещо му попречи да изпълни решението си. Видях го през 1924-та, пролета или есента, в София. Не си спомням точно къде и как. Най-вероятно на събрание. Беше висок, строен, плещест и хубав. Леко матово лице, пригладени коси, розови страни. Винаги приветно усмихнат. С чудно хубави и изразителни очи. Розовите му страни често потреперваха. Ноздрите на правилния му нос се разтваряха и свиваха в нервна гримаса, която се проявяваше като че ли само в това. Влизаше тихо, спокойно, без афектации и дираше да седне някъде. Мълчалив и по-малко забележим. Говореше тихо и малко, винаги усмихнат. Имаше някакво събрание на глас тон 5. Беше вечер. Говореше се, разискваше се. Влезе хазяйна Колю Генчев. Става дума и каза, че край къщата се движил съмнителен човек. Вероятно полицейски агент. Васил стана, кимна на поета. Двамата опипаха джоба на саката си и мълчаливи излязоха. След малко се върнаха. Няма го, каза той и събранието продължи. На екскурзия сме на Люлин, на Витуша, студенти, работници, мъже и жени. Весели закачки, песни из пътя и на планината. После всеки потърси нужните му хора и почне разговор. Някъде по билото на възвишението се появи фигурата на ловец с пушка на рамо и ловджийско куче. Бавно, спокойно фигурата се приближава, нараства, кривне и се спусне надолу към нас. Васил, зарумянял, хубав, с тая мила усмивка. Махне с ръка за поздрав, поогледа туристическата група, приседне на единия край. Невинно, естествено той заговаря, после се вдигне, седне при друг. Квартири трябва да се осигурят, говореше той. Не му бяха нужни квартири, сигурни и безопасни, навсякъде. И той ги търсеше между тия весели хора, дошли от разни краища на България. Търсеше квартири и хора. Смели, дръзки, делови и мълчаливи. Вълчета,
както казаше той. Неговото набито око ги намираше. Той разбираше, че в мнозина гори огън, мнозина са полезни за общото дело, но не всички са пригодни за неговите опасни проекти и дела. Съпротивителното движение в Средногорието и Стара планина. Той ги намираше и държеше около себе си. Мнозина от тях загинаха в жестоката борба, която ги водеше. Беше през лятото на 1924-та. Еню, Асен Тодоров, едно от Василовите вълчета, слаб, нежен като момиче, студент по българска филология, рус, с сини очи и стеснителен като момиче, всякога засмян ме намери и накъсо ми каза: Васил, поръча тия дни да ми си в Пазарджик. Готви акция срещу един от министрите. Проектът бил някъде на шосето пред Пазарджик да причакат важната птица. Той знаеше добре, че след това ще потърсят мен. Не защото съм привърженик на подобен род акции, а защото ме смятаха за майката в кавички на всички. Винаги съм бил противник на подобни дела и съм бил за широката и масова пропаганда сред работниците и селените. Аз не можех да противодействам. Трябваше само да не бъда в града. И в лятната ваканция, когато университета е затворен, аз заминах на изпит в кавички в София. Цяла седмица чаках сутрешните вестници да прочета за стореното. Нямаше нищо. Върнах се вкъщи, нещо попречило и осветило акцията. И живях в голямо напрежение тия дни. Един ден, към 5 следобед, се чуи с града, че един от чиновниците на БЗБ бил убит в банката. После научих. Васил с още двама или трима търсили пари там. Поради нетактичността на един от хората се стигнало до стрелба и убийството на чиновника. Разбира се и до несполука. Измъкнали се нападателите, смесили се в навалицата и се изтеглили на края на града. Взели ги местни хора, отвели ги в близко село, преспали и на другата вечер им посочили пътя за Средна гора при Четата. Васил беше артилерийски офицер, син на заможни и културни родители. Можеше да живее добре, много добре, живота на мирен гражданин. Но той не живееше за себе си, а за другите, за народа, гладен и тормозен. Като го гледах как ръфаше изгорелия хляб, печен на хайдушки огън на връх Вълк, разказваше ми един от участниците в съпротивителното движение, мислех си, хляб ли няма у дома му, удобства ли няма, той е дошъл на Балкана, гладен, неспокоен и преследван. Всичко имаше Васил, едно само нямаше, свободата и благосъстоянието на народа. А това беше всичко за него. Той се беше обрекал да служи на народа, както някога Васил Левски. Той кроеше големи проекти, събрал хората от Средногорието, разбити въстаници от септември. Той предлага събиране на хора, нападение на Копривщица и Пирдоп, увеличение на живия състав, снабдяване с оръжие и нападение на Пловдив. По-късно на араба конак той целеше да хване жив Борис и тогава човек за човек да диктува амнистия, спиране на терора, иначе няма да видите царя си. Във вестник Зора, 1925 година, лятото, един ден видях снимка. Васил гол, мъртъв, проснат, покрит с трева и горски трънки, а до него златният дънопа на Борис, убит край Белица. Смачках вестника, тръпки побиха тялото ми и мъка сви гърдите ми. Васил убит. Няма го вече, той е волен, смел, преден планински орел. Верният син на народа и свободата. Осиротя България, осиротя Балкана, осиротя народната борба. Неволно заситних Ботева. Жив е той, жив е. То, с който падне твой за свобода, той не умира. Васил не е умрял. За него пее песен Балкана, народа и Страшимиров. Това е очеркът на доктор Кантарев като свидетел и саратник на Васил Икономов. Ми, благодаря ви за вниманието. Браво!